Здравейте, четвъртокласници! Казвам се Даниела Парушева и днес съм вашият учител по математика. Днес ще се учим да умножаваме многоцифрени числа с 10. И така, започваме с задача първа. Устно смятам. Нека да си представим, че числото 10 са 10 лева. Ако имаме 7 банкноти по 10 лева, това са 70 лева. 5 банкноти по 10 лева, 50 лева. 3 банкноти по 10 лева, 30 лева. 8 банкноти по 10 лева, 80 лева. 10 банкноти по 10 лева, 100 лева. Защо реших да използвам десетицата като банкнота от 10 лева? Защото по-нататък в нашите задачи ще се наложи да смятаме с пари. Продължаваме с задача втора, но преди да решим някой от примерите, искам да си припомним отношението между стотици, десетици и единици. Знаете вече, че една стотица е равна на 10 десетици, което е равно на 100 единици. И така, примерите, които ще решим заедно, са първите два примера от задача втора. 3 стотици плюс 3 единици. 3 стотици са равни на 300 единици. Към тях добавяме другите 3 единици и получаваме числото 303. Следващият пример. 72 десетици плюс 6 единици. 72 десетици са равни на 720 единици. Към тях добавяме 6 единици и получаваме числото 726. По същия начин опитайте сами да решите и другите два примера. И така, продължаваме с задача 3. Колко лева са 27 банкноти по 10 лева? Малко по нетрадиционен начин сме представили решението на тази задача, но то е, защото искаме да видите какви свойства на умножението могат да се използват в този случай. Да проследим решението. 27 по 10. Представим числото 27 като сбор от 20 единици плюс 7 единици. И този сбор умножаваме с 10. След това използваме разпределителното свойство. 20 по 10 плюс 7 по 10. До тук това ви е познато. Какво се случва по-нататък? Числото 20 тук е представено като умножение на 2 по 10 и след това умножено с ето тази десетица. Към него прибавяме произведението на 7 по 10. Ето тук в скобите виждате, че числото 20 е представено като произведение на 2 по 10. Умножаваме отново с 10 и добавяме вече произведението на 7 по 10, което е 70. По-нататък този израз е представен с разместително и съдружително свойство. Цифрата 2 излиза пред скоби, а обединяваме 10 по 10, за да може по-нататък да умножим 2 по 100. Прибавяме 70 и така получаваме, че 200 плюс 70 е равно на 270. Тоест 27 банкноти по 10 лева са 270 лева.
Видяхте в задачата как може с един толкова лесен пример за пресмятане да покажем всичките свойства на умножението. И така да си припомним как умножаваме с 10. Всяко едно число, умножено с 10, записваме числото и добавяме 0. Това се отнася и за едноцифрени, и за двуцифрени, и за трицифрени, и по-големи числа. Продължаваме с задача четвърта. Умножение на многоцифрени числа с 10. Избрала съм два примера от тази задача. Първият, 23305 по 10. Какво правим? Преписваме първият множител, 23305, и преписваме нулата. Втория пример, 521730 по 10. Тук трябва да внимаваме, защото в първия множител имаме 0 единици. Преписваме числото и добавяме 0. Ето, новото число или произведението е 5217300. Останалите примери ги решавате сами. И така, продължаваме със следващата задача 5. Пресметни по лесен за теб начин. Тук съм извадила на дъската нашето лище от учебника, което ни е в голяма помощ, за да ни подсказва как да решаваме задачите. Имаме първи множител 5, втори множител 2647, трети множител 2. Как най-лесно? Ами най-лесно е, като използваме разместителното и след това съдружителното свойство. Много по-лесно ще пресметнем, ако умножим 5 по 2, което е 10, и след това числото 2647 умножим по 10. В следващия пример няма да се налага да разместваме, а просто ще сдружаваме. И така, записваме си първият множител 5706 по скоба 2 по 5. И продължаваме 5706 по 10 и вече е лесно. Преписваме първият множител и добавяме 0. Останалите примери направете по същия начин, като използвате разместително и съдружително свойство при действие умножение. Приятно решаване! Продължаваме с задача 6. Пресметни изразите. Избрала съм да направим заедно първият израз. Тук имаме умножение, събиране, умножение. Да си припомним първо, че когато имаме събиране, изваждане, умножение и деление, първо извършваме умножението или делението, в случая е само умножение, а след това събиране и изваждане. Направо ще направим и ще запишем първото произведение, тъй като вече знаем колко е лесно да умножаваме с 10. 20450 по 10. Преписваме си числото 20450. Добавяме нулата и ето го нашето произведение. За да пресметнем второто произведение, ще си направим работно поле
и ще изчислим произведението в работното поле. 1248 по 5. Умножаваме. 5 по 8 е 40. Пишем 0 и 4 0. 5 по 4 – 20. Плюс 4 – 24. Пишем 4 и 2 на ум. 5 по 2 – 10 и 2 на ум – 12. Пишем 2 и 1 на ум. 5 по 1 – 5 и 1 – 6. Приписваме числото 6240. И от тук нататък смятам, че сами можете да продължите, защото това не е никак трудно за пресмятане. Останалите примери ги решете сами. И така продължаваме с задача 7. Намери произведението на 10 с най-голямото 4-цифрено число, записано с различни цифри. Казваме 4-цифрено. Трябва да започнем с цифра на хилядите – 9. Цифра на стотиците – коя ще бъде? 8, разбира се. Цифра на десетиците – 7. И цифра на единиците – 6. Умножаваме по 10 и вече знам, че го знаете. Числото, което се получава, е 98760. Ето, А подточка е готова. Продължаваме с подточка Б. Трябва да намерим произведението на 10 с най-малкото 6-цифрено число, записано с различни цифри. Така, ето определяме си броя на цифрите, за да не сбъркаме нещо. За да е най-малкото, разбира се, трябва да започнем с единица. Следващото кое трябва да бъде? Да помислим малко. Ще ви помогна. 0. По-нататък, досещате ли се, коя да е следващата цифра? 2, 3, 4, 5. Ето го нашето 6-цифрено число. 102345. Умножаваме по 10 и извършваме действие умножение. Приписваме си първият множител, добавяме нулата и ето, че решихме и тази задача. Продължаваме с задача 8. Тази задача е предвидена за колективна работа, но няма как да го направим сега. Ще се опитам да ви представя задачата, така че да можете сами да я решите. Светла събира в касичката си всички монети от 1, 2, 5 и 10 стотинки, които й връщат от магазина.
След като отваря касичката, тя намира 57 монети по 1 стотинка, 36 монети по 2 стотинки, 43 монети по 5 стотинки и 123 монети по 10 стотинки. Колко стотинки е спестила Светла? Разбира се, няма да имате затруднение да намерите общата сума, която Светлето си е спестила. Но вие ще видите, че получаваме едно многоцифрено число във вид на стотинки. Предизвикателството към вас е: можете ли да кажете колко лева и колко стотинки е спестила Светла? Аз мъничко ще ви помогна, като разкрия ето това пред вас. Да си припомним. 1 лев е равен на 100 стотинки. 10 лева са равни на 1000 стотинки. 500 стотинки са 5 лева. А 1000 стотинки са 10 лева. Сега опитайте се, след като намерите колко стотинки си е спестила Светлето, да го намерите в левове и стотинки. Приятно решаване! И така продължаваме с учебната тетрадка. Както виждате, задачите не са трудни. Те са подобни на тези от урока в учебник. Тук имате да направите пресмятания, произведение с 10. Да си припомним пак, преписваме първият множител и добавяме 0. Във втора задача имаме да превърнем числата от една мерна единица в друга. Първият пример – 245 сантиметра. За да ги превърнем в милиметри, какво трябва да направим? Да умножим с 10. Втория пример – да превърнем метрите в дециметри. Отново умножаваме с 10. Превръщаме дециметри в сантиметри. Отново умножаваме с 10. Превръщане на сантиметри в милиметри. Вече го имаме в първия пример. Умножаваме с 10. И тук се повтаря метри в дециметри. Отново умножаваме с 10. Дециметри в сантиметри. Умножаваме с 10. Няма нищо сложно. Ще се справите чудесно. Трета задача. Като използвам свойствата на умножение, пресметни. И кои свойства ще използвате? Разбира се, разместително и съдружително свойство, за да може по-лесно да пресметнем изразите. Във всеки един от примерите виждате, че като множители се повтарят числата 2, 5, което ни позволява да ги обединим и да умножим всяко едно от тези числа с 10. Продължаваме с задача 4 от учебната тетрадка. За спортен клуб купили 10 футболни и 10 баскетболни топки. Една футболна топка струва 28 лева и е с 12 лева по-скъпа от баскетболната топка. Колко лева общо струват топките? На пръв поглед, лесно. Но преди да започнем да намираме колко лева струва баскетболната, футболната топка, какво трябва да намерим? Разбира се, цената на баскетболната топка, защото не я знаем. Внимавайте, когато извършвате действието. С кое действие ще намерим цената на баскетболната топка?
Коя е по-евтина? Коя е по-скъпа? Помислете. Да, разбира се, баскетболната топка е по-евтина. След като умножим 28 по 10 и това, което сме намерили като цена за баскетболната топка по 10, ще намерим колко струват футболните, баскетболните топки и накрая общо колко струват всички топки. Продължаваме с задача 5. Трябва да намерим обиколките на двете фигури, но преди това трябва да запишем дължините на страните на фигурите в милиметри. Да си припомним, за да ги превърнем в милиметри, трябва да умножим по 10. И смятам, че от тук нататък ще се справите и сами. Това беше всичко от мен за днешният урок. И не забравяйте да предадете домашната работа на вашия учител. До скоро!